И здравейте хора, тук съм аз Жестипет, донатора. Кажете хай на YouTube. Правя клип за Томбола Кит Донатор. Така и в YouTube. Децлер, няма обръщаме внимание. Някой знае ли как се е канал на Векс? Не. Така и сега ще направя сега ще ви покажа сетъка донатор. Ето това е хома, те ни букуци ми го обраха, е това сте. Децлер и Борг, дай тук. Борг, бот е на 8.4, тези двамата. Така. Тези двамата са педерасии. Ако искате тим и са срещу мене, не дейте приемате, ако сте за мене. Да ви покажа, значи за Кит Донатор получавате ето този сет. Това всичко тук и една стрела, много ясно. И една легендарка, две легендарки от мене. И една така голденка. Всичко ще бъде фикснато без този меч, защото аз този меч същия, само че аз съм го прекръстил. Емоцворд. И да, това ще спечелите един сет донатор. И две легендарки, както казах, страничка. Това е много хубаво. Ако искате, ще направя и Томбола, кой ще ви с мене. Enchanting Table я сложа ето тук. Дали сега. Имам 5 Ender Chest. Ох! Мале, как ме изнерви. Фак, аз ще умирам, май. Рестъпа... Има такава резиденция? What the heck? Написах произволна резиденция. Това е някаква друга. Така. Това всичко беше от мене. Спаун за края на клипа. Спаун за края на клипа. И спаун. Опа. Така. Аз съм по-висш ранг от него. И той е с мен YouTube. И до скоро.